Yeah. Вено 1.9 БТГ Зузи, бейби. Yeah. Докато кошера ма израждаше часовника му свих и след това всичките бебета в родилното набих. Дърпах им косата, изяждах им храната, от малки да си знаят как стоят нещата. Станах аз на 5 и откраднах колело и така нашите разбраха, че съм истинско зло. С левче идвах си с 100 неща от магазина, ама сложиха камера до топлата витрина. Спомням си, отивах 2002 първо лак и знаех наизуст, братле, на биги всеки трак. И си го пях, и без никакъв страх. На всичките учителки от чантите крадях. Станах трети клас и взех, че скапче си направих и всички яки какички от даскало добавих. Водя ги у нас и ги записах в тефтерче. Просветлявах ги като Nokia с фенерче. Почнах да продавам и станах аз газар. Имах повече неща от шибан коледен базар. Дадох ви от скъпото по шахта да са клатите. Засади го до на баба ми доматите. Имах повече клиенти от Viva.com. Толкова много кеш направо правех погром. Постоянно бате беше частно парти в моя дом. Докато куките един ден не влязоха със злом. И сега некви 5 години в затвора. Преди това мисля малко със съдята да поспора. Да се разберем като хора, щото не мога да съм мола. Мъж ми дойде прекалено да имам присъда втора. Пътувам към съда и трябва да има прекъсване, защото ще попадам в някакво шибано задръстване. Богу, баси майката, баси майката, баси майката. Yeah. Tutto è la finito, baba.